И сега да ви покажа какво означава разпрограмиран модул BM54. Запускваме го. Ето виждате, стъпалата са оригиналните. Памет и всичко е оригиналното. Просто си е загубил част от паметите като софтуер. Пускаме го. Ще видите аномалиите. Свири на CD Changer в момента. Чувате ли звука? От 0 до средата пръщи, има бас, от средата до края няма бас. Сега ще пробваме да усилим малко баса. Така. Ето, че сме на бас. От 0 до средата баса е добре, от средата до края пищи. Даже изключи. Ще го запуснем отново. Така. Това е аномалията на разпрограмиран модул, който трябва да се програмира. Единствено нашия сервис има паметите и програматорите за тия модули. До чуване сега от bm54.org.